за фаворитката за златния медал. А сега Ксения Семенова, която е с 8 оценка от квалификационния ден, така закачила е за малко сред 8-те най-добри. Силова стойка, елегантно изпълнение. Интересен избор. Започва с серия от скокове. Сега следва сложната част. Малко превъртане. Ето това преклякане флик обтегнато. Е позволено. Дава се връзка. Дава се бонификация за връзка. Араба. Странично махове. Малко превъртане. Отличава се до тук. Изпълнете с много голяма чистота и увереност. Стабилност и доста елегантност. Много елегантно. Никакво залитане. Изключително трудно упражнение. Малко превъртане до един крак. Последвано от така наречената везна. Флик се обръщане на 180 градуса. Същото до стойка. Представете си такъв подскок назад. Да го заковеш на 10 см повърхност. Никакво трепване. Ето тук една малка грешка за една десета. Скок кълцо. Всички елементи, скокове и превъртане са много сложни в това съчетание. Стабилно. Много отлично съчетание. Невероятно бих казала за кинесичка, която не познаваме, тепърво опознаваме на това европейско първенство.